Къде отивате сега? И влизаме. Ма как ще минеш сега? Току-що измих пода. И как да влезем в час? Мини така сега леко. Отстрани. Отстрани леко да минеш. Пак ти свинете, по цел ден им събираш букуците. Майка ти не те ли учила да си хвърляш букука от там, където трябва, бе? Що го хвърляш на земята? Там има кошче. Инат ми правиш. Аз тебе на директорката ще ти изкажа. Тебе на директорката специално ще ти изкажа. Йоано! Йоано, какво правиш вътре? Напънаме! Леле, майко! Ма сега се мила, ма! Леле! И що си навънка, бе? Изгониха ме. Добре де, хубаво сега. Долу на земята ли трябва да седиш? Ай, стая, че трябва да мия. Изчезва от тука. Извинете. Какво искаш, бе? Гошомир от 7 Б повърна и...